Иван Конте, един от героите в финала за Купата на България със своето попадение с диагонално подаване към Ивелин Попов. Ключова намеса от страна на капитана на Марибор. Ивелин Попов все пак центрира Антониуча! 1-0 за Ботев Пловдив! В 9-та минута играчите на Душан Керкес, благодарение на новото си попълнение и една от раждащите се звезди в българския футбол, излизат напред в резултата. Помрачителна. Ще се стигне ли до изстрел? Опасността продължава. Добре подредена защитата на Ботев Пловдив. Ето го изстрела. Матвей Игонен не успява да се намеси добре. Резултатът е изравнен. В 19-та минута Марибор успява да се върне в двубоя попадение на Пиус Ширвис, който по някакъв начин намери пролуката. И между всички футболисти в защита за Ботев Пловдив успя да стреля. Може би и това изненада до голяма степен Матвей Игонен. И в крайна сметка Ботев Пловдив Марибор 1-1. Още веднъж хаосът, който можем спокойно да кажем с него. 2-1 в полза на Марибор. Но има вдигнат флаг за засада, така че попадението към този момент е отменено. ЛРБ Судани претендира, че е бил в положение според правилата. Сега обаче идва момента, в който Андрю Далас и Гавин Дънкън трябва да помогнат на Дейвид Дикинсън за най-правилното решение в случая. Поне на пръв поглед прави Уджа. Вече поиска топката. Сега тя ще стигне до него. А тук Самуел Акере показва скоростта си, справяйки се с капитана на Марибор. Акере вече в наказателното поле. Шанс за Акере, центриран Антониуча. Шанс за Никола Илиев, 2-1. Ботев Пловдив в 74-та минута повежда в резултата. А историята на днешния ден сякаш е написана по начина, по който всички в Ботев Пловдив са мечтали. 29 години по-късно един от тях, продукт на Ботев Пловдив, Никола Илиев, е човекът, който да поведе Ботев Пловдив към успеха. Страхотни действия от страна на Самуел Акере, който се измъкна от опеката на съперник, комбинира с Антониуча, който пък намери начин да продължи топката към далечната града, където непокрит бе оставен Никола Илиев. А за младия състезател остана най-лесното и може би най-сладкото. С първото докосване овладя топката, с второто я изпрати